Здравейте отново с въпроси, които ни изпращате, скъпи приятели. Иван Иванов се интересува от това на какво се дължи разликата при спирания в бокса тогава, когато има автомобил за сигурност и когато колоната се движи в стандартен ритъм, като примерно по време на австралийската гран-при на Джордж Ръсъл са му отнели само 12 секунди, престоя в бокса, но останалите 19 и повече. При положение, че самата работа по смяната на гуми се извършва по един и същи начин от екипа за едно и също време. Разликата идва от това, че темпото на колоната е съвсем различно при движението зад автомобил за сигурност спрямо онова, което има стандартно при преминаването на цялата колона. Значи, ако темпото приблизително на движение е много по-ниско, тогава ти спираш в бокса, прави същата операция и реално си загубил спрямо лидерите много по-малко време от това, което ще загубиш тогава, когато те се движат с стандартната си скорост по пистата. И затова тези, които имат подобен шанс, както беше с Джордж Ръсъл в австралийската гран-при тази година, просто печелят позиции, защото ти се връщаш в колоната много по-напред от онези, които са направили своите спирания в бокса по време на самото същинско движение на автомобила. Зад колата за сигурност темпото е значително по-ниско, при виртуална кола за сигурност също. Важното е обаче бокса да е отворен, защото има ситуации, при които бокса просто е затворен. Ако, примерно, автомобил се ударил на входа или на изхода на пита, при тези обстоятелства ти не можеш да спреш в бокса. Тогава трябва да изчакаш той да бъде изчистен, колоната обикновено се рестартира, просто вече е въпрос на шанс. Но разликата идва от темпото на движение на колоната. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.